Tá? Doutor, eu lá. Happy birthday to you. Ei, não mamãe. Que a casa tu é tu cada na vida e pago. E se a pôr chostar te dá. A puto perime. Давай. Двамата с майкът. Да. Двамата майтима. Айде сега майкът. Сега само аз. После пак детите. Обърни малко насам. Айде, честит рожден ден, да се жива и здрава. Живее 100 години. Кот си... Айде, честит рожден ден. Айде, детето. Искаш? Готово, нали? Зими, айде, зимай. Туй, туй, зими отгоре. Мамо! Чакай и вас да вас снимам. На живо детски. Чакай да ги обаче не мога. В камера, бе. А, готово. Да, няма нищо, мако. Хайде, гаси. Де викате, майде гаси. То ти на баба торта вика. На баба торта да дадем ли? Не, не дава. Баба няма да иде торт. Ето тук сме в Германия. Имаше и две курички отгоре на малки, ако има. С малинка има.